някои наблюдатели заговориха за нова революция. Четвърт век след свалянето на Николай Чаушеско площадите в Румъния отново са пълни. Трета поредна вечер центърът на Букурещ се огласи от скандиранията на многохилядно множество. Близо 20 000 предимно млади хора излязоха и в четвъртък, за да искат коренна промяна на политическия модел в страната. Гневът на румънците се събуди след пожара в дискотека преди седмица, при който загинаха 32 души, а близо 200 бяха ранени. В сряда премиерът Виктор Понта подаде оставка, но това не укроти демонстрантите. Първоначалното възмущение от корупцията, допуснала трагедията в клуба Колектив, се трансформира в енергия за пълна смяна на управляващата върхушка. Ние сме тук, за да им покажем, че не е достатъчно двама или трима души или цялото правителство да подадат оставка. Искаме да им покажем, че трябва да променят всичко, да се отърват от всички корумпирани политици, да предложат решения, да предложат технократски кабинет, поне до следващите избори. Повечето от протестиращите казват, че поредната смяна в премиерското кресло нищо не решава, ако не е съпътствана от дълбоки реформи. Президентът Клаус Йоханис, който бе избран преди година именно с надеждата, че не се вписва в досегашния модел, е поставен на тежко изпитание. В четвъртък смятаният за технократ етнически германец, бивш кмет на Сабил, назначи за служебен премиер Сорин Кампеано. 46-годишният Кампеано е професор по медицински науки и досега беше министър на образованието. Очакванията към него не са малки. Да успокои разбуненото общество и да подготви страната за предсрочни избори. По площадите в Букурещ, Тимишоара, Клуж и Яш искат обаче нещо по-голямо, което не е по силите само на един президент и премиер, а се нуждае от участието на всички граждани. Скачам от тема в тема и освен, че младите хора са основната ни сюжетна линия днес в емисия България, а и протестите, обръщаме поглед и към Румъния. Иван Филчев, колега, журналист от вестник Стандарт, в момента е на телефона, да ни разкаже за тези протести, които свалиха румънския премиер Виктор Понта. Какво се случва и какви са исканията на хората в крайна сметка? Добър ден! Здравейте! Значи в Румъния деня по нищо не показва, че вечерта ще има протест. Поне така беше вчера, така и днес. Но такъв ще има и тази вечер ще е още по-многолюден, тъй като все пак днес е петък. Какво искат румънците? Това е един много хубав въпрос. Румънците искат абсолютна промяна, изцяло промяна на политическата система. Въпросът е как ще стане това и дали това е възможно. Снощи, когато бях на площада пред университета, където беше изпълнено с народ, общо взето протестиращите искаха всичко. Значи, като се почне от правата на животните, смяна на политическата система, изкореняване на корупцията, общо взето във всички посоки вече са исканията на румънците. Но това, което е най-важното за тях, това е борбата с корупцията. В интерес на истината днес разговарях с румънски колеги и журналисти, които казват, че в сравнение с преди 10 години нивото на корупция в момента е доста по-ниско, но просто службите са по-активни, за това се изговори толкова много. Много интересен протест, много интелигентно протичащ, без никакво насилие и да отбележа, без никакви контрапротести, на каквито вече сме свикнали у нас. Да, това е много ключова забележка на фона на всичко случващо се у нас през последната година. Ние виждаме и снимки, ваши снимки, от които с нощи сте направили в четвъртък вечерта на големия протест в Букурещ. Казвате, че има различни групи от хора, които искат различни неща, но ги обединява борбата с корупция. Все пак последните 2-3 години Румъния доста нашумя с проверките срещу политици, които са съдени, проверявани, някои дори за кратко време вкарвани в затвора. Това не удовлетворява ли достатъчна степен хората? Ще ви кажа, значи точно миналата година по същото време бях тук в Букурещ.
и отразявах два големи корупционни скандала, които тресяха румънското общество. Година по-късно вече корупцията е взела и първите си жертви, защото те действително са жертва на корупцията, тъй като пожарът станал в нощния клуб не е някаква случайност. Значи в него са били допуснати много повече хора, не са били спазвани мерките за безопасност. Общо взето всичко, до което може да доведе не спазването на правилата. Това е много голяма трагедия за румънското общество. Разговаряйки с хората, те не познават подобно нещо. Става дума за 32 жертви, като се очаква все пак и броят на жертвите да се увеличи, тъй като има около 100 души все още в болницата. Много гузни са, т.е. не са гузни, а ни изпитва чувство за вина румънците. Значи в снимките, които предполагам в момента се въртят на екрана, има много плакати, на които пише проспейте ни, че досега мълчахме, ние също сме виновни. Освен това, сред жертвите на пожара в клуба, румънците можаха да се разпознаят, защото там е имало архитекти, имало е млади хора в активна възраст. Това е могло да се случи на всеки. И всъщност, за съжаление, много жалко е, че трябваше да се отидат тези хора, за да станат още по-активни румънците в борбата срещу корупцията. Естествено, значи в сравнение с някои техни съседи, нали, на Балканския полуостров, румънците са светлинни години напред. Да задам въпроса, който си задаваме периодично през последните няколко дни. Какви са паралелите с България? Защото предполагам, че един обикновен зрител, слушател, читател, както щете го наречете, който следи случващото се в Румъния само от медиите, трудно може да се ориентира доколко наистина в Румъния тези процеси по борба с корупцията и налагане наистина на правила и на принципите на правовата държава са по-развити и по-напреднали, отколкото у нас. Нещата не могат да се променят от днес за утре. Промяната изисква време все пак, но ако направим едно сравнение с нашата държава и видим колко политици и висши ръководители са зад решетките в Румъния заради корупция, злоупотреба със служебно положение, можем да се дадем отговор на въпроса къде сме ние и какви паралели можем да направим. Това мога да кажа по въпроса, нали, с сравнението с нашата държава, да не се обиди някой. Ало? Чуваме ви. Понеже оставам още много малко време, може ли този проблем да намери някъде своето решение? До кога хората са готови да протестират и при положение, че имат различни групи, различни искания, възможно ли да се намери някакво решение? Беше направен. До кога хората ще протестират тук не е ясно. Значи не беше ясно до вторник вечерта, че въобще ще има протести. Всичко стана в последния момент. Неочаквано за абсолютно всички. И освен това, те са толкова многобройни протестите, че никой не е предполагал, че толкова много хора ще излязат на улицата да се опълчат срещу ситуацията в Румъния. Какво ще се случи? Това не знаят и самите румънци. Все пак ще стане ясно в следващите дни поне. Това, което виждам, нали, на което аз съм свидетел, е една такава воля за промяна, която е много положителна и заразителна и дай Боже да някакъв начин да зарази съседните държави. Дай Боже да мине Дунава. А само в Букурещ ли е протеста? Има ли извън Букурещ демонстрации? Извън Букурещ демонстрации? Протестът е из цялата страна. Из цялата страна? Из цялата страна е. Освен това искам да отбележа, че протестът е изцяло мирен. Мирен, да. Значи тук нямаше нито блокиране на улици, хората... имаме какво да се учим от тях. Благодаря ви. Хора пияни, да внесем добри практики от Румъния. Благодаря на Иван Филчев за този разказ от протестираща Румъния.